Здравейте! В това видео на вниманието ни е нова плетка от интересни среднопрозрачни ажурни релефни хоризонтални пътеки на фона на лицева плетка. Пътечката е от 2 бримки и 4 реда, а лицевата плетка е за разделител и може да бъде различен брой редове по ваш избор. На мострата е 2 реда. Започваме от лицевата страна. На първият ред сме от лицевата страна и след крайната бримка плетем по следния начин. Конецът през цялото време е отпред. Сваляме една бримка, от втората изваждаме 3. Една опакова, наметка, втора опакова. И повтаряме. Сваляме една, конецът е отпред, една опакова наметка, втора опакова. Това е схемата за този ред. Втори ред от опаковата страна. След крайната бримка имаме една, която в предходния ред сме свалили и я изплитаме заедно лицево за задната стена с следващата. Това е само в края на реда. След което сваляме една бримка, конецът е отпред. Това е наметката в предходния ред. Следват 3 бримки, които изплитаме заедно лицево за задната стена. Свалена, 3 заедно. Това е схемата за този ред. Свалена, 3 заедно. Трети ред от лицевата страна. След крайната бримка плетем последния начин. Първата сваляме, втората изплитаме от свалена, опакова, свалена, опакова. Това е схемата за този ред. Пътечката ни вече е оформена и на четвъртия ред от опаковата страна от началото до края на реда плетем само ако спазваме схемата от мострата ми, изплитаме още 2 реда лицева плетка, един от лицевата страна и един опаков ред от опаковата страна. Представих ви една нова плетка от красиви хоризонтални пътечки, които заради лаконичния си вид и нежен ажур ще украсят всяка дреха изплетена с тях. Горещо ви ги препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!